Гого, гледам пищи. Тук сме в екстриме. И днеска ще идем эти слежудурки. О, какво прави? Айде, бан, фрико. Ти. Райчо. И днеска ще идем и те слежудурки. Те с хубавите. Айде, си танатор. Да почвам. Гого, zmigi. То зверно яде. Zmigi. Къде че? Брака е сила. Айде! Ще биш като. И сега идем. Много са вкусни, дам го да ям. Таторе, можеш да се бързаш. Имам фит, Къде спокойно. работаш? Имам фит, обаче аз съм пояк и ще видя какво. Тук са Gamer Tour. То сноу. Ако тук и отида да пускава. То сноу. Тия била. Който е около. И той сам. И сега, брат, ако не мога да коментирам, ще съм на саудият си заведения спатли. Човек да залег за бизнес, аз купиш на някакъв сега. В момента плаша. Няма лошо. Хубави са ми легендарките. Гледай, нямам какво да ям. Нямам нищо. Гого, zmigi. Стига бе, не ме трогай. Стига бе, моля. Ай, дай ги. Пак ги еми. А се чуй, че съм лаги. Съвком. Защото ме сопнета. Компа. Така. Какво правиш бе, човек? Задатай после пусни камера. Не искам да я гледам се. Аз съм болен малко. Малко. Малко само. Малко. 5 легендарки. 4, 3, 2, 1. Ох, съеда, хеш, повърда. Чуйте, какво има един чуйте? Всичкото е ти. Всичко да ти. Какво правиш? Тихо е, стига. И той е хубаво. Серепика, какво ти правим? И сега... То спак е шоколад. Аз в момента ям. Чао от мене. И давай има принцесата. И чао. Давай